имаш зачервявания, обриви, главоболие или чувствителност към храни, причината може да е в хистамина. Но е важно да знаеш, че хистаминът сам по себе си не е лош, а когато е в по-висока концентрация. Откъде идва хистаминът? Една част идва от храната, но друга се произвежда от бактерии в червата, които превръщат хистидин в хистамин. Кога се натрупва повече хистамин? Когато приемът на фибри е нисък, полезните бактерии, които произвеждат късоверижни масни киселини, намаляват. pH-то се повишава, а това позволява на бактерии, които метаболизират аминокиселини и произвеждат биогенни амини, включително хистамин, да се повишат. Защо чревната бариера е важна? Ако чревната бариера е по-пропусклива, повече хистамин и други молекули преминават в кръвта, което води до повече възпаление, кожни реакции и промяна в настроението. Какво е решението? Прясно и разнообразно хранене с 25 до 30 грама фибри дневно. Качествени пробиотични източници с бутират продуциращи бактерии. Активност и техники за намаляване на стреса. Това дългосрочно подпомага здравата чревна лигавица, намалява възпалението и поддържа чревния микробиом в баланс. В моята практика препоръчвам висококачествените немски пробиотици на HLH Biopharma. Ако темата ти е интересна, ме последвай за още полезни съвети.